Хора, не живеем в чешенци, както ви казах, но ще чух някаква жена. Пееше направо. Хора, тук сме вече. На посредата на гората. А нашата къща е натам. Куче. Добре, прасета. Не знам на кое ти спощам. Знаете ли, това е на нашия дядо къща. Ой, там ма куче. Не, хора. Ако сте ви... Приятели, ако сте вие, ми кажете какво щяхте да направите. Това не е никакво... Брато!